дойдохме за втора част. И сега имам един пържен картоф, бяхме на ресторант. Ще го хвърлим преди рибите да видим какво ще стане. Част втора и сега видяхте какво стана като хвърлих. Вижте колко риби се насъбраха. Вижте ли? Те търсят картофите, защото ги миришат, искат да ги изядат. Вижте какво ми стана на кръка. Защото си поклознах и паднах. И вижте колко яки риби има. Нали? Чакай да се доближи малко. Але, как цъпна. Гледайте якото. Сега хора, като се прибираме, ще виждаме още риби. Това ще е в трета, четвърта. Олеле, какво е голяма? Видяхте ли я? Ай, тя. Тя